Добре дошъл в тази водена медитация за облегчаване на физическа болка. Намери удобно място, където можеш да седнеш или да легнеш. Позволи на тялото си да се отпусне, а съзнанието ти да се отвори към спокойствие и лекота. Затвори очи и започни да дишаш дълбоко. Вдиши през носа и усети как въздухът изпълва дробовете ти. Издишай бавно през устата, освобождавайки напрежението. Вдишай покой, издишай болка. Позволи на дъха си да стане естествен и спокоен. Насочи вниманието си към областта на тялото, където усещаш дискомфорт. Не се съпротивлявай на болката, просто я наблюдавай. Как се усеща тя? Гореща ли е? Пулсираща? Стегната? Позволи си просто да я приемеш, без да я съдиш или да й се противопоставяш. Представи си как топъл, златист лъч светлина започва да обгръща болезнената зона. Тази светлина е лечебна. Тя носи облегчение и изцеление. С всяко вдишване усещаш как тя прониква в дълбочина, разтваряйки напрежението, разсейвайки болката. С всяко издишване освобождаваш остатъците от дискомфорт, усещайки все по-голяма лекота. Повтори в съзнанието си или на глас: моето тяло е силно и способно да се лекува. С всяко вдишване усещам облегчение. Болката се разтваря и напуска тялото ми. Заслужавам спокойствие и хармония. Остани още малко в това състояние на покой и лекота. Усети благодарност към тялото си за неговата сила и устойчивост. Бавно започни да раздвижваш пръстите на ръцете и краката. Върни се в настоящия момент. Когато се почувстваш готов, отвори очи с усмивка и осъзнаване на спокойствието в теб. Ти си добре. Ти си цял, ти си в покой.